Добър вечер, уважаеми зрители! Добре дошли на стадион Олимпик в Гърция, където очакваме с нетърпение най-ненормалния финал в Шампионската лига между Милан и Манчестър Юнайтед. Тези два тима, ето го и началния съдийски сигнал. Та исках да кажа, че тези два тима достигнаха до тази кулминация, Пауло Малдини, след като преминаха през много трудни тимове. Разбира се, Манчестър Юнайтед достигна до финала, след като победи на полуфинала отбора на Фиорентина. Малдини, Руни, Хванан Зедорф отнема и разбира се, тук ще има нарушение в полза на Милан. Одо. Разбира се, за сега Кака Каладзе, за сега няма опасни възможности пред двата тима. Чувате феновете на Манчестър Юнайтед. Кристиано Роналдо към Гари Невил. Гари Невил ще центрира, центриране на Невил! И топката не попада в мрежата. Сега обаче Немanja Vidic се опитва да изпрати топката напред, но така или иначе вратаря Дида доста добре успява да овладее. Дженаро Гатузо. Подаване сега, Пол Сколс отне. Подаване е възможно за Юнайтед, изстрел и топката не попада в мрежата. Сега отново атака на червените дяволи. Немanja Vidic връща към Гари Невил, той там към Ван дер Сар. Сега атака на Юнайтед. Внимание, възможно си изстрел! И какъв пропуск! Отново Манчестър Юнайтед пропускат. Натиснаха червените дяволи Милан, като че ли се вижда добрата им игра в тези първи минути на матча. Кака. Гикс. Отнета му бе топката. Все пак там грешка и бе изчистена топката. Милан можеха да направят нещо. Масимо Одо. Немanja Vidic. Карик. Върна назад. Сега чувате. Сега да видим Патрис Евра. Центриране на Евра. Удар. И 1-0 за Манчестър Юнайтед. Невероятно! Какво начало на този двубой? 1-0 за червените дяволи. Патрис Евра центрира и ето Уейн Руни е голмайстора за Манчестър Юнайтед. Инкасираме този гол, уважаеми зрители. Наистина чудесна атака на Манчестър Юнайтед. Видяхте там Карик върна назад към Рио Фердинанд. Той подаде на Патрис Евра. Евра пробяга малко повече от може би 10 метра, за да центрира и Уейн Руни с глава направи резултата 1-0. Определено можем да кажем, че сега внимание да видим какво ще стане, защото тук имаше една много добра атака за Милан, която можеше, разбира се, да се стигне и до гол. Но така или иначе... Луис Саха! Шут на Саха! Топката е изчистена! Може би тук Саха опита... Масимо Одо. Саха опита да направи някакъв трик, може би. Карик към Немanja Vidic.
Центриране на Видич! Удар! И какъв пропуск, там вратаря Дида много добре лови. Пуска Дида топката. Гикс. Центриране на Райан Гикс и удар с гола! И 2-0 за Манчестър Юнайтед. Невероятно, ето че тук вече 2 гола на сметката на Уейн Руни. Невероятен Уейн Руни в този двубой. 2 центрирания и 2 гола за Уейн Руни. Изглежда Милан за сега няма как да върне тези 2 гола. 2-0 за Манчестър Юнайтед. Уейн Руни, второ попадение. А това е фаул. Не, няма фаул за Милан. Гатузо. Майкъл Карик. Уейн Руни! Шут на Руни! И Агов удар. Центриране, удар там. Дида обаче блестящ в тази ситуация. Подаване в предни позиции. Много добра намеса. Патрис Евра. Върна той назад. Сега Луи Саха. Внимание, Саха сам излиза там. Алесандро Неста подава в предни позиции, където е Кака. О, какво центриране на Кака сега възможност, но там Едвин Ван дер Сар брилянтно се намесва. Подаване в предни позиции. Сколс върна назад към Фердинанд. Той отново към Сколс. Уейн Руни. Внимание, сега върна назад там. И не трябваше да връща Уейн Руни, а трябваше да стреля. Сега внимание! Много добра атака за Милан. Но Малдини. Руни! Руни, какво ще направи? Шут на Руни! Града! И гол 3-0! При добавката нямаше как Дида да спаси този удар. Три на 0 за Манчестър Юнайтед. 3 гола на Уейн Руни. Ето че Руни наистина този матч просто разпилява защитата на Милан. 3 на 0 за Манчестър Юнайтед. Какво ли още може да ни предложи този двубой? Феновете и на Манчестър Юнайтед и на Милан. Одо. Сега атака на червените дяволи. Немanja Vidic. Майкъл Карик. Кларен Зедорф. Как ще отговорят Милан на това предизвикателство? Това ще бъде тъч полза на Милан. Андреа Пирло. Сега внимание, центриране в половината на Манчестър Юнайтед. Атака на червените дяволи. Изглеждаше тази атака опасна, но не, разбира се. 3 на 0 за червените дяволи. Сега внимание, възможност удар! И вратаря Дида лови след това аут. Юнайтед пропускат още една възможност в тази ситуация да отбележат, но Немanja Vidic към Патрис Евра.
Той към Майкъл Карик. И тук опит за някакъв удар, но топката така или иначе не влиза в мрежата. Гатузо подава на Кака. Кака губи. И какво направи тук Ван дер Сар? Каква грешка? Едно безобидно подаване и това е автогол за Манчестър Юнайтед. Ха! Нека да видим. Дженаро Гатузо подаде на Кака. След това там като че ли защитникът на Манчестър Юнайтед не мога да бъда сигурен, Фердинанд или Вилич или беше, но Майкъл Карик. Ето, че резултата е 3-1. Луис Сака! Шут на Сака! И ето, че не се получи нищо. Сега Кака Каладзе. Подаване в предни позиции. Отново центриране там, да видим какво ще се получи. Ето как Манчестър Юнайтед водеха с 3-0, но вече резултатът е 3-1. Разбира се, грешката си е изцяло в защитата на Манчестър Юнайтед. Сега опит за подаване там, Рио Фердинанд. Ами така е, когато не се внимава. Атака сега на Манчестър Юнайтед. Да видим какво ще стане! И гол! 4-1! Невероятно! Просто Уейн Руни в този двубой показва защо е в Манчестър Юнайтед. 4-1. Невероятен финал. Пауло Малдини. Кака Каладзе. Внимание, подаване там в предни позиции. Дали ще има... Сега внимание, какво може да се получи тук? Нищо, защото Пол Сколс отнема и разбира се подава. Сега да видим поредната атака за Манчестър Юнайтед, която обаче разбира се не... Сега Уейн Руни, шута Руни! И това ще бъде голов удар, центриране, никакъв проблем за Дида. Внимание, удар след това. Топката напуска очертанията на терена. Кака. Внимание, удар с глава! И Ван дер Сар лови. Много добра Андреа Пирло. Няма фал сега. Да видим какво ще стане. Внимание, възможността за Милан. Да видим центриране там. И много добра намеса на Ван дер Сар. Сега Уейн Руни. Шут на Руни! И Дида спасява. Невероятен е Дида в този матч, въпреки допуснатите 3 гола, 4 гола. Кларен Зедорф. Край на първото полувреме. Манчестър Юнайтед води на Милан с 4-0, т.е. с 4-1, след като Уейн Руни вкара 4 гола за Манчестър Юнайтед през това първо полувреме, а автогол на Ван дер Сар през второто
през разбира се, гола за Милан. Ето сега и второто полувреме, където вече тече. Внимание, сега възможност за Милан! Но тук корнерът е бил за Манчестър Юнайтед, удар! И Алберто Джелардино. Внимание, възможност за Милан сега! Какво ще стане? Внимание, грешка в защитата на Манчестър Юнайтед. Роналдо. Центриране на Кристиано Роналдо, удар! И аут. Извинявам се на зрителите, които наблюдават този двубой. Първото положение при корнера беше за Манчестър Юнайтед. Немanja Vidic. Майкъл Карик изгуби топката и сега това дава възможност за контратака за Милан. Кака. Роналдо. Внимание, възможност за Милан. Удар! И там добра намеса на Ван дер Сар. Какъв шут на Пол Сколс. Реши да стреля от тази дистанция. Защо му трябваше? Само това не можах да разбера, но в крайна сметка топката така или иначе не попадна в мрежата. Сега атака на Юнайтед. И тук никакъв проблем за Ван дер Сар. Може би Милан трябва по някакъв начин да преминат през... Удар сега, внимание! Отново за Манчестър Юнайтед. Но... Дида лови. 4-1 продължава да бъде резултата. Ще вкарат ли Милан на втори гол? Опитват се футболистите на Милан. Внимание, какъв удар на Кака, но топката не влиза в мрежата. Ван дер Сар дори не помръдна. Разбира се, няма и как да мръдне, защото в крайна сметка топката не е. Сега Алберто Джелардино какво ще направи? Центриране, но топката отново не попаля в вратата на Манчестър Юнайтед. Наистина Милан заиграха много по-добре през това второ полувреме, но така или иначе не намират... Сега внимание да видим какво ще стане. Какъв удар! И отново топката не влиза в мрежата. 4-1 продължава да бъде резултата след четирите гола на Уейн Руни във вратата на Милан през първото полувреме и автогола на Ван дер Сар. Сега внимание, ето чиста възможност да видим какво ще стане. Изстрел! И удар и гол! Това е 4-2. Милан вкара гол в тази ситуация. Ето че и Милан се връща в матча. Нека видим повторението. Грешката там в защитата на Манчестър Юнайтед и Милан връща още едно попадение. Дали до края на полувремето няма да станем свидетели на нещо много интересно. От 4-0 за Манчестър Юнайтед да стане 4-4 и да се стигне до дуспите. Ще видим. Луис Саха. Алберто Джелардино. Внимание! Малдини. Сега има за Милан. И гол! 4-3! 4-3! Невероятен матч, уважаеми зрители!
Само за една минута 2 гола! За какво говорим? Милан, както ви казах, няма да се откажат. Това е все пак Милан. Не е отбор като тези малки отборчета, които да не могат да се върнат в матча. Ако може би не беше този автогол, нещата щяха да станат много различни. Сега щеше може би да бъде 4-2, а не 4-3. Манчестър Юнайтед отново започват от центъра. Гари Невил. Саха. Загубиха футболистите на Манчестър Юнайтед топката. Сега атака за Милан. Внимание, удар! И този път топката не попада в мрежата. Ето, че за малко щеше да стане резултата 4-4. Както ви казах, всичко е възможно. Масимо Одо, центриране. Сега внимание, възможно за Милан да види какво ще стане. Нищо не се получи. Но отново Милан показват защо. Рио Фердинанд показват защо ще играят. Сега внимание, възможно за Юнайтед да вкара пети гол. Греда. И това ще бъде корнер, защото топката е рикоширала. Центриране. Изстрел. И отново го в удар. Центриране. Удар с глава. И топката напуска очертанията на терена. 4-3. Какъв матч, уважаеми зрители. Просто невероятен двубой. Ще имат ли сили Милан да изравнят резултата? Кака владее за Милан. Малдини. Подаване там и топката напуска очертанията на терена. Много добро центриране, но топката не влиза в мрежата. Сега Фердинанд. Подаване в предни позиции. Определено Милан започнаха да владеят. Ето и сега отново те бяха с топката. Майкъл Карик. Сколс. Сега пробиване там на Манчестър Юнайтед сега. Сега Уейн Руни! Шут на Руни! И вратаря Дида лови. 4-3 продължава да бъде резултата. Да видим какво ще се получи. Подаване в предни позиции. Ще чистят топката Милан. То е ясно. Роки. Подаване в предни позиции. Там обаче Уисаха отнема. Много бързо започнаха да се развиват нещата. И наистина Майкъл Карик. Подаване там, връща Патрис Евра. Опит за центриране, но топката не попада на точното място. Разбира се, Дида пуска топката. Кака. Кака продължава да владее. Там обаче отнета топка. Уисаха. От Кака към Саха. Уейн Руни. Шут на Руни. И вратаря Дида лови. Сега внимание, грешка в защита на Милан, но там Кака от Дида успява да улови тази топка. Какво стана? Уейн Руни се изгуби в това второ полувреме. Кака. Роки. Центриране на Роки. И тъч полза на Милан. Сега Кака. Внимание, Кака, какво ще направи? Центриране на Кака. Ван дер Сар обаче лови. Ъгов удар за Милан. Роналдо. Грешка на Роналдо. Това е Гари Невил. Чудесна контратака за Манчестър Юнайтед. Центриране на Гари Невил. И топката е изчистена в тъч.
Сега Неста. Одо. Последна възможност за Милан. Една от последните възможности за Милан. Сега атака на Юнайтед. Немanja Vidic. Внимание, сега грешка защита на Манчестър Юнайтед. Центриране там и разбира се, топката Роналдо. Топката сега центриране, не види какво ще стане, удар. И добра намеса сега. Атака на червените дяволи. Това е Уейн Руни. Саха. Саха. Изчистена му бе топката на Луис Саха. Пирло. Много интересен двубой. Виждате как Милан направи само за една минута 2 гола. Може да стане още по-интересно. Все пак до края на двубоя има време. Уейн Руни. Саха. Центриране! Какъв пропуск! Това нещо беше може би между центриране и удар. Но така или иначе топката не влиза в мрежата на Дида. Всеки момент очакваме да чуем какво ще бъде продължението на този двубой. Отново тъч. Ще имат ли сили Кристиано Роналдо сега? Пол Сколс. Джелардино. Ще имат ли сили Милан? Удар сега! И топката бе изчистена и спасена също от Ван дер Сар. Сега Фердинанд. Това ще бъде нарушение в полза на Манчестър Юнайтед и разбира се има и жълт картон за футболистите на Милан. Не бе много добро изпълнение на Кристиано Роналдо. Малдини сега. Атаката на Милан ще продължи ли? Руни. Сега внимание! Възможност за Милан! Неста. Ще търсят гола Милан до последно. Кака. Одо. Ето му бе топката. Сега атака на Манчестър Юнайтед. Все пак Милан връща топката в половината на Манчестър Юнайтед. Но центриране там! Роналдо сега. Подаване там за Роналдо. Саха. Руни! Шут на Руни! И какъв пропуск! Уейн Руни! Какъв пропуск на Руни! Много интересна контратака се получи, уважаеми зрители. Но в крайна сметка последни минути на този двубой. Центриране на Малдини. Милан ще натискат до последно, това се вижда. Атака на Юнайтед. И тъч. Не по този начин, така не трябваше. Кака! Тук ще има корнер. Или не. Може би засада е показал съдята. Сега атака на червените дяволи, да видим какво ще стане. 3 минути добавено време. Фаул за Милан. Фаул за Милан. Сега може би ще се опитат да... Точно така. Внимание, какъв изстрел. Наистина опасно, много опасна възможност щеше да стане тук. Последна възможност за Милан. Кака отнема. Атака на Юнайтед. Сега шут. Вратаря избива. След това аут. Аут. И разбира се, очакваме последния съдийски сигнал.
след като Дида хвърли топката. Последна възможност за Милан. Там обаче... И край на мача! Юнайтед е новият европейски шампион! Червените дяволи печелят този турнир с гордо вдигната глава. Заслужават си червените дяволи тази шампионска титла. Каквото и да говорим, Юнайтед, въпреки това, че им бе трудно в тази ситуация, въпреки това, че не успяха по най-добрия начин да играят през второто полувреме, през първото Уейн Руни направи всичко необходимо от червените дяволи да стигнат до тази последна 90-та минута и до този последен матч, в който триумфираха с Шампионската лига. Уейн Руни даде преднина на червените дяволи малко преди почивката с 4-0, 4 гола. След това Ван дер Сар си отбеляза автогол. През второто полувреме Милан върна 2 гола и разбира се нападаха. Повечето атаки през второто полувреме бяха пред вратата на Манчестър Юнайтед, но до четвърти изравнителен гол не се стигна. Което значи, че Юнайтед печели. Виждате награждаването, виждате капитана Райан Гигс. Ето го и триумфалния миг. Манчестър Юнайтед печели шампионската титла. С това се разделяме от стадион Олимпик. До нови срещи и разбира се, трябва да знаете, че футбола е най-приятното изживяване за всеки зрител по света.